Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Skapi misiomani, blagodarni sme na Allah za blagodatta s kojato ni dari. Proslaveme Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sa salatu selam. Proslaveme i negovoto blagosloveno semejstvo, неговите сподвижници и всички вярващи, които ще ги последват до сетния ден. Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям е живял в едно време, което е било изпълнено с тъмнина. Но светлината, която е донесена от Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям, е озарила земята и в резултат на неговите усилени дейности за разпространяване на ислямската светлина и с подкрепата на Аллах, неговата епоха се е превърнала в епоха на щастието. Тя е златният век на мюсюлманите. В този златен век на мюсюлманите, в тази епоха на щастието, в тази епоха на блаженството, около Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям са живели хора, които са се превърнали в звезди, които също са озарявали пътя на мюсюлманите. Това са неговите сахабии, които с много пожертвования са успели да получат от Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям част от тази светлина. Те са успели да взимат част от тази светлина, която е разпространила Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, и с позволението на Аллах са предали на следващите поколения. Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям в един свой хадис казва, че неговите сподвижници, сахабиите, са като звездите. И който ги последва, няма да се заблуди. Затова мюсюлманите, живеейки в един период, който отново е обхванат от тъмнината, и във всеки момент ние сме заставани пред опасността да се заблудим, е много важно да следваме тези звезди. Сахабиите на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Особено имайки в предвид, че се намираме в месец Рамазан, е добре ние да се запознаем повече с тези звезди, с тези сахабии, за да имаме възможността да се доближим повече до епохата на щастието, до златния век. Затова ще се опитам да представя някои от тези звезди, които са обкръжавали Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, който пък е определен като слънцето на двата свята. Най-видният сахаби, най-превъзходният човек от умета на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям след пратеника на Аллах е Абу Бекир радиаллаху анху. Той е пример за вяра, той е пример за отдаденост, той е пример за последване на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям. Той е пример за безпрекословно подчинение. Той е пример за щедрост. Той е пример за жертвоготовност. Естествено, няма как да представим всички негови особености, но искам да спомена само една негова особеност. Особеност, която е намерила израз в свещения Коран, защото свещеният Коран е възхвалил неговите качества. Ебу Бекир радиаллаху анх още в първите години на исляма
когато мюсюлманите са били слаби, малобройни и са изпитвали много трудности, Ебу Бекир ради Аллаху ан заделял от своя имот пари, средства за освобождаване на роби, които приемали ислямската религия, за да не бъдат измъчвани. И това са били основно слаби хора, които наистина изпитвали много трудности, много мъчения, поради това, от една страна, че са роби, а от друга страна, че са приели исляма. Един ден баща му, Ебу Кухафе, се обръща към сина си. О, синко, правиш много добрини, много си щедър, но поне, когато изразходваш средствата, освобождавай по-едрите, по-силните роби, за да бъдат в твоя помощ утре, други ден, когато ти се случи нещо. Отговорът на Ебу Бекир ради Аллаху анх е: о, татко, ей, ебети, за мен е важно моята цел е онова, което е при Аллах. Аз очаквам награда единствено от Аллах. Аз търся Неговото задоволство. С тези изрази, с тези думи, Ебу Бекир ради Аллаху анх показва колко е важно човек да търси в своите действия единствено задоволството на Аллах. Единствено ръзата на Аллах. Единствено да търси, да очаква награда от Аллах. Именно това негово чисто намерение и неговата цел са възхвалени от свещения Коран. В връзка с което Аллах Тааля ни спослава три аята от сурата Лейл. Астаъузу биллах, фа амма ман аъта ваттака, ва саддака бил хусна, ва сануйассируху лил юсра. Фа сануйассируху лил юсра. Което ще рече: който раздава и се бои, и боейки се, с богобоязан се предпазва от грехове и вярва в най-прекрасното, ще го улесним към лесното. Това е прекрасен пример за нас. Това е прекрасна звезда, която е изгряла в нашият небосклон. И нека ние следваме това, за да бъдем и ние улеснени, за да бъдем и ние възнаградени прещедро от Всевишния Аллах.